Видеото е заснето на тези зверове. Джирикс, Дъртъл Трик. Линк в описанието. Добре дошли, Родригес. Добре, сега как ще действаме? Е, ти си на свободна практика. Единственото, което е, като ти поискам пари, че трябва да си платиш членския внос, си плащаш членския внос. Ага, просто трябва да се намеря клиенти, ясно. Да, трябва да си намираш клиенти. Членският ти внос е примерно 20 000 на седмица, ще искам. Ага, ясно. Добре, благодаря ти. Няма проблем, бягай. Така. Да му запишем и на него телефона. Гочев, ти ли го извика това? Не, не, то не е. А, добре. Момичето беше от моти, още един пристига. Добре. Ще го изчакам и него. Чакай, сега ще го видим. Добър ден. Ето го. Добър ден, господине. Съдя Миленич съм аз. Искате да бъдете адвокат, така ли? Да, аз съм Убе Аврамович, приятно ми е. Убе Аврамович. Не сме от една държава, ми се струва. Аз съм сърбин. И аз. А колко години сте по принцип? На 22. Вие се занимавате с състезания, нали така? Да, да, точно така. Когато бяха полицай, не ми обягна това нещо. А, имате ли елементарни правни познания? Да, разбира се. Мога ли да ви задам? Ще съм точно да кандидатствам за криминален консултант. Криминален консултант, а трябва ни адвокат. Следовател, извинявам се. Консултанти. Следователите криминален са следовател. В полицията. Ето имаме нужда от адвокат. Искаш ли да си адвокат или не искаш? Но там нататък да. Практикуй каквото искаш. Телефонът е. 570. Да. 7321. 7321. Да. Окей, моля ли ми кажеш какво е конституция? Моля? Какво е конституция? Еле, чакай малко. Може ми пита чакай друг въпрос. Добре, колко вида власт има и какви са те? Съдебна. Така. Съдебна власт има. Из... Изпълнителна. Така и... Ще прочетеш конституцията. Съдебна юридическа, да, да. Не се фръгай. Няма да се фръгам. Добре. Когато човек не знае по-добре, се замълчи. Какво ти е генето? 527. 527? Да. Добре дошъл на борда. Благодаря много. Адвокат Аврамович. Хубаво звучи, да. Ева, Убе. Успех. Благодаря. Стига толкова адвокати за сега. Ходи в районното да си намериш работа. Те там постоянно задържат някакви хора. Раздай си телефона на полицаите, някой като иска адвокат, да ти звънат на тебе, да взимаш пари. Okay, ще ти искам членски внос веднъж седмично. Най-вероятно в неделя. Няма проблем. Окей, добре. Успех. Добре. Ходи да заработиш добри пари, да му да плащаш на съдебната колега. Мерси, хубав ден. А, така. Стигат ни толкова. Имаме двама прокурори, съдя и трима адвокати. Това изглежда като... Достатъчно не за града. Не, със сигурност не е достатъчно, но ще го дореза. Още един прокурор, още двама адвокати, може би няколко нотариуси, но нотариуси за сега не ни трябват. Момче, ти адвокат ли искаш да бъдеш? Да, адвокат искам да бъда. Принципно на колко години си? 21. А, така. Моля ти задам елементарен въпрос. Еми, да, разбира се. Викате клиент, който е хванат да шофира в нетрезво състояние. Отказал е да духа на дрегера, поискал е кръвна проба, кръвната проба е посочила 0,75. В момента полицаите го тормозат, защото е отказал да духа в дрегера. Какво правиш ти? Ето, аз съм Ченгето, дай ще го изиграем. Виждаш ли тоя парцал тук до мене? Джеси, ела посредата. Така, окей. Да. Аз съм полицая, ти си адвокат. Тази мърша тук, тоя парцал седи и кара на три водки. Виждаш ли я? Ще я разсипем от вой в районното. Ще лежи завинаги, няма да види книжка повече. Не знам. По някакъв начин... Ще се опитам да... Добре, дай, ще го изиграем. Гочев, ти си Ченгето. Давай, ти си е фанал мършата да кара с 0,75.
Така ли, бе? Ама не бе, дай да се... Не бе, Гочев, не бе. Ей, стой бе, стой. Показвам в районата какво се случва. Не бе, ти, господин полицай, видях, че докоснахте моя клиент. Следващия път, когато докоснете моя клиент, не само ще си търсите работа, ами ви обещавам, че ще спите изключително дълго време в някое ремарке. Абсолютно недопустимо е човек от вашия ранг да се позволява физически контакт с моя клиент. Това е записано, аз и моя клиент сме свидетели и ще бъде повдигнат невероятен иск срещу вас за злоупотреба със служебно положение и полицейска агресия. Освен не пуснете моя клиент и не смъкнете всички обвинения, ви гарантирам, че ще имате страхотни проблеми, магнитуда на който ви е непознат и ви пожелавам никога да не се запознавате с него. Разбирате ли ме, господин полицай? Искате ли да ви отговоря както отговори и по-бившия шеф на полицията? Можете да пробвате, обаче всичко, което кажете, както много добре знаете, може и ще бъде използвано срещу вас. Защото... Аз съм закона, няма никой над мен, каквото ми каже, ще бъде използвано срещу теб. Не, бе, арестувай ме! Абсолютно нямаш основание да ме арестуваш, защото в момента, в който ти ме арестуваш, без да има основание, аз съм невинен до доказване на противното. Исковете, отнемането на имуществото, публичното унижение, административното уволнение, не ти мърдат! Не ти мърдат! Така, така трябва да действа според мен един адекватен адвокат. Не си мислим, че нещо става. Нямам да... Верно ли се прегнаха, че нещо става? Полицаите ли? Не знам. Според мен дойдоха да гледат отблизко. Не. Да, мога да чуваме. Да, мога да чуваме. Добре, ако още веднъж се насочи уръж срещу мен, че чистите 1500 война. Ай, та така... На полицай. Кандидат адвокатчето, как се казваш ни? Пламен Соколов. Как? Пламен. Соколов. Точно. Ей, ти беше кандидатствал за полицай, нали? Не. Да, добре, извинявай, бъркам се. Добре, как ти е телефона? Секунда, записвате. Да. 414. По-бързо. 8215. 8215 ли ми каза? Да. Адвокат Соколов, вашето ЕГН? 525. Честито, адвокат Соколов, добре дошли. Всяка седмица ще ви се обаждам за членския внос, около 20 000 на седмица ще е, така че гледайте да ги изкарвате. Добре. Гледайте да правите колкото се може повече споразумения. Колкото се може повече споразумения преди да влизаме в съда, окей? Okay? Окей. Okay. Успех, чао, адвокат Соколов. Лек ден. Това беше адвокат Абрамович, нали? Да. Ти беше извикал адвокат Абрамович. Абрамович и Нина. Ага, добре, окей. Значи имаме 4 адвокати. Адвокат Абрамович, адвокат Добрева, адвокат Родригес и адвокат Соколов. А, така. Хемлеваш. А, ако искате, вървете свободни, аз съм въоръжен до зъби. О, не, така... Ще му варнем чекиката и че го намушкаме. Чекиката някъде. Добре тогава. Тръгваме, господин Милович. Козирувам пред вас, господа полицаи. Винаги ще уважавам вашия труд. Ако... Трябва да ходим на лов някой ден. Трябва, ако да. Ако имате някоя нужда от Нико Корлеоне, може да звънете. Разбира се. Аз в районното се чувствам като у дома си. Здравей, момче, ти с червеното. Ти някакъв... Здраво, живо. Бял гангстер ли си? Червен имам. Какъв искаш да бъдеш ти като пораснеш, не ми кажи? Директно съдя. Директно съдя. Ще трябва да се изкачиш по стълбичката. Само да се не спънем нека. Добре, значи искаш да отидеш към съдийската позиция. Директно, да. Имаш два варианта, по които можеш да подходиш. Можеш да подходиш по прокурорския и по адвокатския. Единият вариант е да станеш много добър адвокат. И така да станеш съдия. Другия вариант е да започнеш като стажант в прокуратурата и оттам да се изкачиш по стълбичката нагоре към съдията. Кой предпочита? Май прокуратурата по-добре ми звучи. Една секунда, трябва да дигна телефона. Разбира се. Само един въпрос. Прокурор Тоджарова, слушам. Защо заплатата ми е по-ниска, отколкото като шеф на такситите? Ти си на свободна практика, ти си изкарваш парите. Как... В смисъл, ти за едно дело мога да вземеш стотици хиляди. Ти, кой трябва да получи парите реално? Е, че правиш дело. Така. Водиш иск. Да. Печелиш делото. Да. Взимаш иска. Угу. И дори не плащаш адвокатските и съдебните разноски, защото те падат върху загубилата страна. Ясно, окей. Някакви проблеми ли има? Не, ти си станал прокурор, за да ми работиш на заплата ли? Не, разбира се. И аз така си мисля.
в никакъв случай. Ще ви назначим нов стажант в прокуратурата сега. Аз кой ще бъде? Некъв тюфлек. Името му как? Еба ли го питах? Не. Но okay, изкарам линейка до пишката да ти дам пълна информация. Това интересува ли? Не. Мале тая Тоджарова. Кейти. Да. Разпитай го дали е добър за стажант прокурор. Господине. Вие искате да ставате прокурор? Точно така. С какво се занимава прокуратурата? Не бе, първо се представи бе, Кейти. Първо се представи. Добре, аз съм Джеси Кейти, главен прокурор. Приятно ми е. Много ми е приятно. И сега искам да ми кажете какво е прокуратурата. Че де да знам? Нали затова съм тука? Да видим какво се случва там. Е, трябва да имате някакви познания. Нали ставам като стажант? Предполагам, че стажанта трябва да се учи там. Добре, стажанта се е учил... Кейти, мога ли да задам един въпрос? Много се извинявам. Да. Кейти, т.е. господине, вие така и не се представихте. Как се казвате? Юри. Юри кой? Томки. Юри Еленко. Еленко. Еленко, така. Господин Еленко. Вие защо искате да бъдете прокурор, ако нямате никаква идея прокуратурата с какво се занимава? Да видим какво е. Да видите какво е. Мисля, че сте объркал професията. И... Без да звуча неуважително към вас. Дори за да бъдете стажант, вие трябва да имате висше образование. Да дойдете да стажувате. Или като част от висшето си образование, или вече да го имате. Господин Еленко, прокуратурата е орган, изключително важен за всяка една държава. Прокуратурата е една от големите власти в държавата. Много бих искал този ентусиазъм, който имате, да го трансформирате в нещо конструктивно. Имаме една конституция на града, малко над 60 страници. Ще ви помоля да прочетете и да се свържете с Кейти тогава, с главен прокурор Кейти тогава, когато имате вече познанията да го направите. Тогава с удоволствие ще ви назначим. Добре. Благодаря ви, господин Еленко. Да ви дам и аз благодаря. Да, разбира се. Записвайте. Само секунда. Слушам. 8, 6, 7, 7, 5, 6, 1. Господин Еленко, вашия телефон. Не смея да ока. Как че така? Е много полицейски. Слушам го. 152. Така. 62-62. Много хубав телефон. Нали? Еленко, добре. Ще се обада, Еленко, утре, за да вие да не сте научил. Чакам. Окей, хубав ден. Ай, хубав вечер. Гочев. Ела да видиш служебната кола. Да не е като моите? Да. Не ми кажете, че всичко приключи, моля ви се. Момчета, вие какво правите тук? За адвокати идваме към вас. Добре, елате. Що не влизате? Еми... Влез и ти е направо, влез ти и двамата. И двамата ли сте за адвокати? Влезем, добре. И двамата ли сте за адвокати? Да, господин. Добре. О, господин Миленич, това е позната фамилия. Майка ми ли познаваш? Чувал съм за нея, някакви легендарни истории. На колко години сте по принцип и двамата? 20. 20-25. Добре, вие сте последните адвокати, които... Не, знаете ли какво? Един от вас искам да го назнача като адвокат, другия от вас искам да го назнача като прокурор. Моля аз да бъда адвокат. Не, аз моля да бъда адвокат и той искам да се... Вместо да искат прокурор, искат адвокат. Да, между другото. Знаеш ли защо искам да съм адвокат? Защо? За да съдера прокурора. Принципно нямам против и двамата да сте адвокати, но конкуренцията започва да става сериозна. Добре, господина, който е на 20, как се казва? Филипино Алдо. Алдо? Да, и брат ми стана адвокат и ще създадим кантура от братите и ще защитаваме взаимно. Добре, телефона Алдо? Оля? Телефона Алдо? Момент. 495. Така, 495. 01. Колегата на 25? Франк Мартин се казвам, 600. Момент, Партин. Франк Мартин. А, Мартин. Така. 600. Така. 9172. 72. Ще ви назначи и двамата колеги, само ЕГН-тата да ми кажете.
214. А другото? 214 и 520. Готови сте. Членската такса я събирам в неделя, 20 000 на адвокат за седмицата. Моя съвет е да отидете в РПУ-то, да разпространите телефона си измежду полицаите, така че във всеки един момент да могат да се свържат с вас, когато има нужда. 20 000 за неделя. Да, аз ще ви се обаждам, няма проблем, имам ви телефоните за това. Добре, благодарим. Довиждане, колеги. Ако има някой, помолете го да влезе. Абе, Джеси, тази полицайката, искаш ли да ти я викна за прокурор, да сте изцяло женска прокуратура? Не знам. Ма те ще бъдат много, много надъхани. Адвокатите ли? Да. Некой ще влиза ли, Гочев? Ми имаше един, но нещо се издърви и отиде да почисти. Колко? И беше... Започваше му набор с 0-4. Ай... Не е хубаво, не е хубаво. Не е хубаво въобще. Можеш и можеш, Джеси. Ало? Днешното представление е отменено. А-ха. Заради коронавируса. А-ха. Искаш ли да правим онова от вчера? Аз си намерих работа друга. Каква друга работа? Като юрист. Като юрист ли? Да. Че ти висше образование имаш ли? Не че нещо, ма не изглеждаш като човек, дето е завършил. Имам. Юрист, ама... Нотариус, нещо, юрисконсулт. Все тая, де ти си знаеш. Абе, питаха ме тука, мога ли да кажа на колко годинки си? А как ми затвори... Та нещо да не се е забъркала с полицаите, бе. Ало? Рико, съжалявам, малко ме тормозят. Кой те тормози? Къде си? Къде си? Не знам. Прати ми локация. Не, катастрофирахме просто. Прати ми локация веднага. Окей. Идвам. Коничила. Коничила, бе. Как катастрофирахте? Та, кое изглежда чудесно състояние? Ни... Бяхме скупили работни комплекти, всичко наред. Ай... Механиците вече ги продават. Аз разбих Силвията. Ух! На идване. И я обърнах. Може ли да отидем да я оправим или? Айде. Господине, аз съм Рико Рен, приятно ми е. Досичали сме се на отвличане. Е, аз тогава може би съм била с маска и няма как да знаете, че съм аз хипотетич. Абсолютно знам, пред Дона си свалихте маската. И с какво, Саша, ме биете ли? Аз не се сърдя, аз не бях отвлечен, я климатичен беше. Завини надясно тук. Надясно? Да. През тревата. Да, качи се на релсите. Кай сега? По релсите, да. Ама на къде? Надясно. На юг. Другото дясно. Това е някаква много сърдита кола. Да. Това купува ли с пари? Да, бе. Колко? 120. Ехе. Аз имам 1 200 000 в себе си в момента. До 10 такива. 12 човека се качват без проблем. Тук? Ако всеки носи по един. Стоп. Не ме питайте. Стоп, де! Не видя ли Силвията? Де? Нищо не съм видял. Момент, не виждам. А мене ме виждате, нали? Да. Спри тук. Така. Не виждаш Силвията ли? И няма дори дръскотина по твоята. Благодаря много, Гочев. Само да ти кажа, че ти... Чакай. Под земята. Какво? Ти си под земята, като си в твоята кола. Я да видим. Ние няма да го видим. Оп! Като картица. Така ли стана? Се пробваме да я удрема. Аз знам как да се оправи. Как? От импаунда. Аха, само една секунда да дигна телефона. Някой... Моши, Рико Рен. Добро утро. Кой се обажда? Хирото, нямаш ли ми номер? Ама ли Хирото, не съм ти записал номер, извиня. Много добре. Би ли дошла до клуба? Да, ще дойда до клуба, няма проблеми. Добре, тук сме. Окей. Вече от спойците. Аз викат ме в клуба по работа. Гадеща мен? Не, аз съм с колата, която вие не виждате. Ще се засечем по-късно, Джеси. Ага. Благодаря много. Това трябва да излезе от земята, от под земята, точно до клуба. Ако не се лъжа. Панда. Кейчи. Кои са тя пред клуба?
Чакай, мен току-що ме извикаха в клуба, сега отивам натам. Има... Отзад има полицай. Полица. О, от стреля се. Да, и някакви има. Окей, добре, отивам с оръжие, давай. Като минаваш не спирай, просто ги виж. Да, да, аз съм зад тях, държа ги на мушка. Мога да отворя огън по тях. Аз съм с пистолетче. Ще стреляме ли? Не, не знам какво има, чака да видим херото. Ето херото ми се обади, аз съм отзад там, където паркираме моторите и ги виждам в момента. И аз ги виждам, аз съм в едни храсти от среща. Тук има един Lexus с нашите момчета. Интересно. Ще видя, ако се открие огън. Аз съм със Силвията, ще е супер съмнително. Добре, вижте, ще пробвам да мина и ще ви държа в течение. Стойте на радиото. Ще мина покрай тях. Добре, мисля, че не ме видяха. Е, сега ще мина покрай тях. С много ниска скорост. Ще видя отблизо какво се случва. Един момент. Чакай. Аз отивам да се преоблека с Кейчи. Среща пред клуба след 5 минути. Не, среща, сега ще ви кажа. Погледнете картата, виждате ли репелто? Виждате ли на 5 и... Не на 5, на 7 и половина има един имот за продаване. Е там, този имот за продаване, точно там. Обаче в уличката зад него. 5 минути. Елате при нас. Кейчи, идви с мене. Ще се качим на по-близкия. Ето тук. Добре, от тук имаме пълна видимост на районното. И най-вече на паркинга на полицаите. Е, даже в момента виждам двама полицаи. Виждам тая полицайката. От тук мога да ги пръснем. Да не разберат откъде ги стреляме. Да изпратим съобщение. Добре, предлагам да излезем от радиото и да комуникираме само вътрешно. Разстрелваме ли районното? Само казвате. Не, трябва да се събрат малко повече отпреде. Да, ама един човек трябва да пази стълбата. Значи след първото разстрелване, един човек отива да пази стълбата. Аз ще я пазя. Добре. Значи цялата ни стратегия е да им привлечем вниманието. Да стреляме ли по колите отсреща? Момент. Не, като дойдат полицайчета, ще стреляме по тях. Добре. Оглеждайте се, смисъл те, там им е паркинга, изкарват си колите. Оп, са има полицайчета, двама. Не знам дали са полицайчета. Има доста хора там на паркинга. А ако ни хванат полицаите, чакайте, това е много, много недомислен план. Да. Ако ни хванат, какво правим? Седим на този покрив, докато повече няма полицаи и медици ли? В смисъл, тотален разгром ли им причиняваме? Еми, явно. Това ми се струва. Това ми се струва като лоша идея. И на мен. Стреляме и бягаме. Ама ако ще стреляме и бягаме, няма смисъл да го правим от тук отгоре. Я чакайте да помисля, има ли някакво място, от което може да избягаме тук? Да скочим или нещо такова? Да скочим е много силно казано, по-скоро по стълбата. Ама не трябва да оставаме лексусите, те са следа. Високичко е тук обаче. Да. Има откъде да скочим, но ако скочим оттам, най-вероятно ще се нараним. И ако се нараним... Алтернативно, можем да ударим районното от автобусите. Трябва да е някъде, мога бързо да реагирам. Ама тук по стълбата мога да слезне по бързия начин, нали знаете как? Да бе, знаем, ама... Докато се качим на колите, докато се наредим, докато тръгнем, ще мине време. Полицаите, в смисъл, им трябва точно 6-7 секунди, за да стигнат в движение от районното до тук. Да, мисля, че няма да се усетят откъде стреляме, ако питаш ме. Ама те получават сигнал. Ало, верно. Така че, в смисъл, трябва ни някакъв готов вариант за бягство. Това е тегавото. Ние сме петима тук, нали? Къде ни отиде петия? Не знам. Да. Другия вариант е наистина да Хамато тук ли? Не. Да хванем тази позиция тук и да я държим. Мисля, те са 13 човека, 12 човека, всеки от нас просто трябва да убие по двама и малко. А то фактически, ако не ги избиеме просто и да избягаме, те докато ни съживат медици, това ма. Другия вариант е, отиваме примерно на моста. Mm-hmm. Слагаме колите на моста, скриваме се на моста. Ако дойде, окей, че сега се връща. Ако полицаите дойдат при нас от пешеходната част, стреляме по колата. Ако има други, които са на паркинга, стреляме по тея на паркинга. Mm-hmm.
Обаче трябва да се разпределим. Някой трябва да гледа това, други онова, защото ще стане като вчера. Абе, има човек на покрива на полицията. Мърда в момента, виждате ли го? Да. Махаме се от тук при всяко положение. Това е бати такова, да не кажем това. Чакай, чакай, тук много... Не ме бутайте, не ме бутайте! Да. Как се слиза по тази стълба, ако не е тая? Просто отиш от стълба. Ето. Най-добре ще е да ударим по паркинга според мен от моста. Другото нещо, което бихме могли да направим, знаете ли какво е? Минаваме с леко, ще игра, стрелваме. Не, това е много селско. Качваме се, нали знаете, че над централен гараж има една тераса на една бизнес града? Да. Да. Така, там има предостатъчно места за бягане, предостатъчно пространство. Там буквално можем да държим позицията много дълго. Може да държим позицията срещу армията там. Ама колкото ние мога да бягаме, толкова те могат да ни влизат от тия места. Ама идеята е, че ние ще държим едно от тях. Тоест, те ще идват като в уния от много към едно. Разбираш ли? И във всеки един момент можем да избягаме от многото места, защото не са в крайна сметка чак толкова много хора. Я някой се обади на Кейчи по телефона. О, не. Мисля, че това беше Кейчи. Това е с чупек се кръста. Ебак си мамата. Десния Лексус. Ей. Служих. Правим плана с моста или с централен гараж? С моста. Okay. Дайте с моста, обаче нямам гориво. Да минем да заредим, ако ще правим някаква гонка с това. Така, сега ще обясня докато отиваме на там. Отиваме на моста до полицията. Паркираме колите така, че да са ни супер удобни. Стреляме по ушев. Пра. Няколко добри залпа по ченгетата. И първата ни работа след това е да се разкараме. Окурта, ако мине по тук. Да. То да гледа, господин палячето, да гледа назад и ако идва патрулка да вика силно. Само внимайте да не стрелят по нашите. Абе, те ще подадат сигнал веднага, някой като ни види тук, бе. Ще ни себе, мамата, това е лош план. Ако те сега няма да излязат. Защо просто не ги намерим където се застане да ги разстрелям. Е, те патрулират, то в такъв случай да застанем на едно място, да се скрием и да ги стреляме от колите. И те са повечето време при куба. Еми добре, хайде тогава да обикараме с колите. И просто като видим някоя кола да я драйв-байнем, това е много по-сейф. Еми да. Ето ги. Здраво. Бягаме. Един, очисти Хелин, давай. Карай. Гони ги. Yes. Ама заключена е скоростта, отключи. Защо се разделихме, бе? Давай към Куба. Не завиди тука, не е тук. Да. Не бе, Фед, при Куба отиде. Да ходя при Куба. Ако искате, може да изчакаме на някой от паркингите тука. Мини отзад. Дайте вземем джипове. Оставаме го това, вземаме джипове. Извадете узитата, да се готови. И караме с точно 42 км. Заключете се на 42. Или аз съм на I4. Окей, 43. С узита сте, нали? Да. Чакам ви. Оп, има патрулка там, дайте минем мръсно. Много бавно. Не стреляме, само минаваме. Да. Идеята е да ги съберем малко, да ги натегнем. С какво търчат? С пушки? Ужас, явата не съм. Дайте да минем отзад. Абе, дали случайно не са забравили вратата отворена за РПО-то? Я дайте да видим. Защото ако мога да влезем оттам, мога да преземем РПО-то, да не разберат какво се случва. Честно казано, не мисля, че това е добра идея. По-скоро трябва да намерим някаква грандиозна позиция или да държим покрива и да умрем като мъже. Умерем и се прави това с покрива. Между другото, ние ако окупираме покрива, те няма как да ни свалят от покрива много, нали? Е, можем тогава да тръгнем да преговаряме с тях нещо. Я, знаете ли какво можем да направим? Паркирайте колите, е тук. Точно тук, да може да скочим на тях. Да, до пазарската количка. А така, да скочим върху тях, да е по-добре.
Прекалено е далеко. Дайте, аз ще ги паркирам колите точно където трябва. Ми дайте да се качваме горе и каквото сабе покаже и чиста майко юнашка.